Здравейте, приятели! Това е подкаст за загадъчни истории и днес се отправяме в Мала Азия, където преди около 3000 години, по абсолютно неясни и до днес причини, живеещите по тези места фриги започнали да строят градовете си дълбоко под земята. Днес заедно тръгваме на пътешествие до едно много загадъчно място – подземните градове на днешна Кападокия. Представете си, че се намирате в една тъмна, тиха пещеря, въздухът около вас е хладен и свеж. Над вас се извиват причудливи форми на сводове, тунели и отвори, издълбани дълбоко в скалата. В далечината се виждат светлини, които се излъчват от факли и редки отвори в тавана и в стените. Това е един от входовете към подземния град Деринкую, построен преди около 3000 години от загадъчните бриги, познати ни днес още и под името фриги. Машината на времето ни днес е настроена за телепортация 1200 години преди новата ера в район, който днес е част от Западна и Централна Турция. 1200 години преди Христа е период от историята, който съвпада с края на бронзовата епоха и е известен също като тъмните векове в историята на този егейски регион. Някъде тогава, през този период, започва миграция на част от дедите ни траките в висока югоизток към земите на могъщата някога, но вече западаща империя на хетите. Тракийските преселници и колонисти, познати ни днес като бриги, като фриги или фригийци, около 400-500 години по-късно, по абсолютно неясни за нас причини, започва да създават тези загадъчни мегаполиси, разположени дълбоко под повърхността на земята. Подземните градове Деринкую, Каймакла, Осконак и много други са изградени до 8 и повече нива едно под друго дълбоко под земята. В тези подземни градове е кипял активен живот на повече от 85 метра дълбочина. Да, става въпрос за огромни и сложни мегаполиси и комплекси, издълбани в скалите, които са служили за убежище, имали са складове, храмове, улици и къщи вътре, там, под земята. Кой, кога и защо е построил тези подземни градове? Какво общо имат онези загадъчни и древни строители на градове под земята с нас, днешните българи? Аз се казвам Любо, приятелите ме наричат Лупо и днес съм водача ви в този подземен подкаст в търсене на отговорите на всички тези въпроси. Приятели, сега е момента, докато допиваме заедно тази последна чаша ароматно кафе, да ви припомня да не забравите да си вземете онзи чифт непромокаеми гумени бутуши и да не забравите мощния фенер. Всъщност, по-добре вземете си челник. Очаквани спускане надолу, дълго и вълнуващо бродане из гъста мрежа от загадъчни тунели, дълбоко под повърхността на земята, там някъде дълбоко в сърцето на Мала Азия. Отгоре на повърхността е 40 градусов мор, прах, пек, скали и трънаци, но ние с вас се спускаме надолу. Отиваме право там, където целогодишно температурата е една и съща, супер приятните 12-15 градуса по Целзий. Ще ви покажа как изглежда днес и как изглежда преди 2800 години най-големият от тези подземни градове. Ще разгледаме историята на културата на тези загадъчни хора, които са обитавали подземните си градове. И най-важното, ще се убедим сами, че тези хора не са били случайни. Не. Тези подземни градове, там в сърцето на Мала Азия, са изградени от дедите ни траките, познати днес още като бриги, фриги или фригийци. Строителите и жителите на тези подземни градове са били траки, които преди около 1500 години са се изселили от Балканите в посока юго-исток върху територията на западащата древна империя на хетите. Там те са основали могъщото фригийско царство, познато в цяла Азия. Дедите ни са били смели войни и пътешественици, изобретателни и мистични хора, които са оставили богато наследство и са вдъхновили много древни автори и изкуствоведи. Един от тези древни фриги, траки, е бил и знаменитият фригийски цар Мидас, познат ни днес със своето златно докосване. Приятели, допълнете чашата си с кафе, още малко ароматно кафе и нека да тръгваме. Очаква ни едно приятно приключение дълбините на тази 3000 годишна история назад във времето. Възникване и разцвет на Хетската империя. Хетите са народ от индоевропейски произход, които се заселват в Мала Азия през второто хилядолетие преди новата ера.
В началото хетите се организирали в малки градове държави, но постепенно те започват да се обединяват под властта на един владетел. Хетската империя се формира в Анатолия, днешна Турция, около 17 век преди новата ера. Хетите са наследници на древните местни култури и се влияят от съседните цивилизации като Асирия и Вавилон. Разширение и укрепване на Хетската империя през 14 и 13 век преди новата ера. Във върхната фаза на своето развитие хетите управляват значителна част от Анатолия и се разпространили в Северна Сирия и Месопотамия. Хетите са били сериозна военна сила и успешно са се противопоставили както на сирийците, така и на египтяните и на всичките си останали съседи. Хетите изградили мощна централизирана държава с столица Хатуша и развили напреднала система на управление, право и военни технологии. Те участвали в редица значителни конфликти, включително и в известната битка при Кадеш срещу Египет, една от най-известните колесничарски битки в древността. Крах и падение на Хетската империя. През 12 век преди новата ера Хетската империя започва да изпитва силни политически и икономически проблеми. Причината за падението на империята на хетите са комплексни и включват както вътрешни борби за власт, нашествия на други народи, включително от северозапад на дедите ни фригите, и различни природни бедствия. Този период съвпада с общия крах на бронзовата епоха, когато много древни цивилизации изчезват поради серия от инвазии, природни катастрофи и социални разрушения. Империята на хетите се разпада, оставяйки след себе си редица малки постхетски кралства, които продължават някои от хетските традиции и култури. Идването на фригите. Разпадането на Хетската империя до някъде е причинено и от нашествието на дедите ни траките, идващи от северозапад от Балканите. Първоначално тези тракийски племена са се наричали бриги, а по-късно са познати като фриги. Те са създатели на новото царство, наречено Фригия. Фригия е разположена в западната част на Централна Анатолия. Фригия започва да се развива като отделна значителна политическа сила някъде около 1200 години преди новата ера. Фригийците наследяват много от местното богато хетско културно наследство, като създават един пъстър културен букет, силно повлиян както от тяхната собствена уникална култура и идентичност, така и от наследеното от хетите. Фригите са известни със своята мистична религия, изкуство и супер яка архитектура. Фригийското царство достига своя разцвет под управлението на царе като Мидас. Мидас е бил известен с легендите за своето златно докосване и магарските си уши, които криел под специфичната за дедите ни траките шапка, закривена напред. Легенда за митичния цар Мидас. С образа на цар Мидас се свързват две добре известни легенди. Първото предание разказва за буквално изпълненото от страна на бог Дионисий необмислено желание на цар Мидас. По молба на Мидас богът му дарява способността всичко, до което царя се докосне, да се превръща в злато. Този дар обаче бързо се превърнал от благословия в проклятие, тъй като всяка храна и напитка, към които Мидас посягал, се превръщали в злато, лишавайки го от възможността както да се нахрани, така и да се напие. Трагичната съдба достигнала до върхната си точка, когато Мидас осъзнал, че не може дори да прегърне своята любима дъщеря, без да я превърне в статуя на златна нимфа. В резултат на разкоянето си и отчаяните си молби към бог Дионисий, богът му посочил като решение река Пактол. След като царя се изкъпал във водите на реката, проклятието било измито. От това съдбоносно къпане на Мидас превърнало реката в най-златоносната днес водна артерия в цяла Мала Азия. В друго предание цар Мидас участвал като съдия в музикалния дуел между боговете Аполон и Пан. След като Мидас обявил Пан за победител, разгневеният Аполон наказал царя, като превърнал ушите му в уши на магаре. В опит да скрие този дефект, Мидас започнал да носи специфична шапка с конусообразна форма и връх изкривен и насочен напред. Шапка, която днес е известна като фригийска или тракийска шапка. Единствено, личният браснар на царя знаел за тази тайна за ушите му, но под заплаха от наказание бил принуден да запази мълчание. Тежкото бреме на тази тайна толкова измъчвало браснаря, че той намерил хитър начин да се освободи от него. Браснарят изкопал дълбока дупка на брега на реката и прошепнал в нея, че цар Мидас има магарешки уши. Тайната обаче била чута от тревата, която после разнесла слуха из цялата земя. За Гордий, бащата на цар Мидас, също се разказва една легендарна история.
Според преданието, когато фригийците търсили нов владетел, оракълът им предсказал, че новия владетел ще бъде първият човек, който мине по пътя към храма на Зевс, човек, който кара волска кола с орел кацнал върху нея. И точно по този начин обикновеният селянин земеделец Гордий, баща на легендарния Мидас, станал и цар на фригите. Вследствие Гордий привързал колата, с която бил, когато му се усмихнал късмета, привързал към храма на Зевс с един много сложен възел, познат като Гордиевия възел. Според легендата, този, който успее да развърже възела, щял да стане следващия владетел на Мала Азия. Много се опитали, но без успех. И Александър Велики, вместо да се опитва да разплете възела, просто го разсякал с меча си, доказвайки практичния си балкански ум. Но нека сега да се върнем на град Деринкою, тайственото подземно убежище на човешкия дух. Като отблясък от онези загадъчни времена на митове и богове, добре скрит в дълбините на скалите, край Кападокия, се спотаева един от най-големите подземни градове в света. Точно в тези легендарни земи се намира тайнственото подземно убежище на човешкия дух, подземния град Деринкою. Деринкою е сдълбан в меки скали с вулканичен произход. Специфичната особеност на вулканичните скали в този регион е относително меката им и пореста структура, която обаче под взаимодействието на въздуха и кислорода бързо се втвърдявала и ставала доста здрава и устойчива. Подземният град е бил използван от различни цивилизации в продължение на хилядолетия. Има много теории за това кога и как е построен град Деринкою. Някои учени смятат, че е бил създаден още в бронзовата епоха, около 3000 години преди новата ера. Според основната теория, Деринкою е създаден от фригите някъде в периода около 800 години преди Исус. Според тези теории, фригите са разширили значително наличните тунели и пещери, използвани преди тях от хетите. Според друга, много по-малко вероятна теория, градът всъщност бил изграден доста по-късно, през ранно-римския или дори през по-късния така наречен византийски период. Каквато и да е истината, Деринкою е бил важен стратегически обект за много различни народи и цивилизации, обитаващи по тези земи. Той е бил използван като убежище от войни, нападения и укритие от природни бедствия. Има обаче и много реална вероятност този древен и загадъчен град да е бил построен и обитаван със съвсем различна и много по-мистична цел и предназначение. Но кой знае? Кой знае какъв е отговор на този въпрос? Но преди да продължим с вълнуващото ни пътешествие и изследване на тунелите, кладенците и дълбоките проходи и таинства на Деринкою, нека да изясним една много важна подробност. Връзката на древните фриги с дедите ни траките. По-долу в този подкаст ще ви прочета няколко откуса от проучването на историка Павел Серафимов точно по тази тема. Проучването е наречено "Тракийци ли са фригите?". В сайта на подкаста Загадъчни истории пускам линк към пълния текст на това оригинално проучване. Също така в сайта може да разгледате и десетки оригинални снимки от днешния град Деринкою. Домейна на сайта е написан в долния десен ъгъл на снимката към този подкаст с червени букви trakion.net. Почвам да чета проучването на Павел Серафимов. В миналото учените знаеха твърде малко за фригите. Преди да бъдат намерени останките на Гордион, Айзана, Акмония и други, никой не предполагаше, че тези тракийски народи са можели да градят величествени монументи. След откриването на стотиците фригийски епиграфски паметници стана ясно и това, че фригите са имали своя писменост. Изведнъж господстващото твърдение, че видите ли, гърците са дали азбука и култура на траките, стана някак несъстоятелно за ужас на една определена група хора. По времето, когато фригите издигат огромни и великолепно украсени сгради, гърците обитават сламени колиби, докато траките създават художествени мозайки, мебели с инкрустации и красиви декоративни плочи, гърците са били още в тъмния си период. Фригите са били неимоверно богати, тяхното благосъстояние става легендарно, ражда се точно оттам легендата за това, че до каквото се докосне цар Мидас, то се превръща в злато. Фригия е държава в Мала Азия, но нейните жители са балкански преселници, затова свидетелстват Херодот, Страбон, Плиний и Стефан Византийски. Херодот обяснява, че в дълбока древност името на фригите е било Бриги. Не всички от тях мигрират в Мала Азия. Част от бригите остават в Тракия и причиняват доста главоболия на персите по време на похода на Дарий, унищожавайки голяма част от войската му. Макар данните за тракийския произход на фригите да идват от няколко извора и да са ясни, през 20 век влиятелни хора се опитват да наложат вярването, че фригите не са траки.
Отричането на тракийския произход на фригите се прави с цел на спасяване на статуквото. Става дума за упоритото налагане на догма, че гърците, видите ли, са създатели и разпространители на култура в античността. Ха-ха-ха. Това твърдение все още държи в плен много хора. Ако бяха популяризирани данните, че фригите са траки, че са били в състояние да строят величествени гради, векове преди гърците, че са имали монументални надписи и много преди гърците, то престижа на южните ни съседи щеше доста да пострада. Ето защо и бе започната кампанията с отричането на тракийския произход на фригите. Тук правя кратко прекъсване на оригиналния доказателствен материал в изследването на Павел Серафимов, който доказва връзката между траките и бригите, фригите, с обстоен анализ на огромно множество от общи наименования топоними. По-долу продължавам основно с изводите му, а всичко, което искате да прочетете пълния текст на изследването, лесно може да го направите в интернет. Никой от учените, определящи фригите като различен народ от траките, не е дал тези паралели в топонимите. Нито пък са оборени твърденията на Херодот, Страбон, Плиний и Стефан Византийски. Тези стари автори дефинират фригите като тракийски народ. Освен по езика, за етническата принадлежност на фригите може да съдим по техните погребални ритуали. Царете на този древен народ са погребвани под могили, самата гробница е била облицована с дървени трупи. Същия тип погребения се срещат в Тракия, че даже и в Средна Азия, където са живели саките. Те са определени от Аристофан за траки. Друга особеност на фригийските погребални ритуали е това, че при благородническо погребение са пренасяли в жертва коне. Този обичай е добре познат на траките, практикува се от старите българи поне до 9 век. Поредната особеност, свързваща траки и фриги, е облеклото. Гърците са носили хитони или римляните тоги, фригите обаче са с дълга риза, панталони и шапка, която е закривена напред. Точно това е облеклото на гетите, които Херодот определя за най-храбри от тракийските народи. Фригийската керамика е много особена. Тя съдържа много геометрични елементи, като квадрати, ромбове, успоредни линии, редуващи се светли и тъмни квадрати, като при поле на шах, штриховани триъгълници, концентрични кръгове. Използват се също меандри, спирали, свастики. Тези елементи на орнаментиката са били изключения и типични за древната тракийска керамика. Нека обобщим представянето до този момент. Имаме 4 различни исторически извора, според които фригите са тракийски народ. По отношение на топонимите и съответно езика може да се каже, че фригите са тракийски народ. Погребалните обреди на фригите са като тези на траките. Облеклото на фригите е като това на траките. Орнаментиката на фригийската керамика е като тази на траките. Аз лично не виждам причина да се определят фригите като народ различен от траките. Няма никакви данни, които да ни позволят да направим това. Фригийски език, от друга страна, предлага етимология на някои старобългарски титли. От дълго време се спори за титлата Канас. Едни я свързват с хан, други атакуват като Кан. Преди около век обаче професор Ценов доказва, че Канас не е нищо друго, освен древната записване на княз. Най-древният вариант на тази дума намираме в фригийската Акенас, документирана на надпис В07 от Люботски. По-интересно е това, че Кирил и Методий започват своята мисия по време на византийски император Михаил III. Този монарх не е грък, не е исавриец или арменец, а е фригиец. Какъвто е бил и презиращият гръцката култура негов роднина Михаил II. И това, ако не е повод за размисъл. Тук прекъсвам с цитата на убедителните изследвания на Павел Серафимов по темата тракийци ли са фригите. За мен лично няма абсолютно никакви съмнения, че бригите, заели северозападните части на древната империя на хетите, са точно част от дедите ни траките. Те са нахлули преди около 3000 години в Анатолия от територията на днешния Балкански полуостров. Пред мен лично строители на подземния град в сърцето на Мала Азия Деринкойо са точно бригите. Как и кога е открит всъщност Деринкойо? Подземните тунели са открити през 1963 година, след като един от местните жители открива загадъчна стая зад стената на собствения си дом. Имайте в предвид, че за дълги векове, дори и под управлението на селджуците, района на подземния град, и почти на цяла Кападокия е бил населяван от преимуществено християнско население. През 1923 година християнските жители, населяващи района на днешна Кападокия, са изгонени от Турция и изпратени в Гърция в резултат на обмен на население между двете страни. От този момент и тунелите са потънали в забвение,
за над 40 години, чак до въпросното ново, поредно, неочаквано откриване на подземния град през 1963 година. Разкопките започнали почти незабавно през 1963 година и разкриват, че това не е било просто стая, а началото на огромна мрежа от тунели и помещения. Така след поредица от изследвания и археологически работи през 1967 година Деринкою е отворен за посетители. Подземният град тогава и получава името си Деринкою. Името, преведено от турски, означава тъмният кладенец. Тъмният кладенец, градът е наречен така, основно поради наличието на 52 кладенеца с питейна вода, разположени на дълбочина от 60 до 70 метра под нивото на повърхността. Приятели, нека да се спрем за миг в това пътуване да си представим колко реално дълбоки са въпросните кладенци с дълбочина 60-70 метра под земята. Представете си, че стоите под близкия 14-16 етажен блок, с който са изпълнени днес София, Пловдив, Варна и Бургас. Така, гледаме отдолу нагоре един 14-16 етажен блок. Това реално са около 30-32 метра. Така че за да си представим реално колко дълбоки са тези подземни кладенци, прокопани от древните строители, си представете два 14-16 етажни блока един на друг. Вау! Да, определено това е зашеметяващо. Определено. И така, нека да се върнем обратно на терен в подземния град, наречен от турците Тъмния кладенец, демек Деринкою. От откриването на града през 1963 година до момента са разкопани и достъпни за посещение около 10% от площта на града и само 8 етажа от целия подземен комплекс. Достъпна за посещение днес е подземна градска част и обща площ от около 4 квадратни километра. В момента дълбочината на 8-те етажа, които могат да се посетят, е 50 метра, но според експерти, ако всички етажи бъдат напълно почистени, тяхната дълбочина може да достигне 85 метра, а броя на нивата да се увеличи до 12-13 под нивото на земята. Ако експерти даже спекулират, че етажите могат да стигнат до общо 20 под нивото на земята. Преди да се решите на това посещение в подземния град Деринкою, трябва да имате в предвид, че на някои места може да се наложи да се спускате на дълбочина през тесни тунели. Ако страдате от клаустрофобия, може да ви бъде трудно, но помнете, че ще имате възможността да видите един от най-загадъчните подземни градове в света. Потопявайки се в невероятната атмосфера на тези обвити в мистерия подземия, със сигурност най-накрая ще си кажете, да, това определено си струваше. Кой и кога започна да строи удивителния подземен град Деринкою все пак? Тази информация за историята на града определено днес липсва, но има някои различни теории, всяка от които има право да бъде спомената. Между 15 и 13 век преди новата ера, Хетската империя влиза в конфликт с новото царство на Египет и Средноасирийската империя за контрол над региона в Близкия изток. Също така хетите имат много сложни взаимоотношения с Средната империя Митанни. Известен е конфликтът между хетите и Египет, кулминиращ с битката при Кадеш около 1284 година при новата ера по време на фараон Рамзес II. Средноасирийската империя накрая все пак се превръща в доминиращата сила в региона и анексира по-голямата част от площта на Хетската империя, докато останалата част е завладяна основно от прижащите от северозапад траки, наречени бриги, по-късно познати като фриги. И така, според една от теориите за създаване на Деринкою се предполага, че хетите по време на западането на империята им са използвали точно тези тунели, за да се укрият от нашествието на фригийците. Има исторически документи, които разказват в доста нюанси за победата на фригите над хетите. Алтернативна теория за създаването на Деринкою гласи, че първите тунели са построени доста по-късно от самите фригийци, някъде между 8 и 7 век преди новата ера. Откритите на място в града хетски артефакти се приемат от тази теория като останки от военни трофеи от преди това. Фригийските архитекти били най-добрите строители на железната епоха. Те са известни с участието си в сложни строителни проекти и са населявали този регион дълго време. Затова често се приписва точно на тях и създаването на първия подземен град Деринкою. Древните преселници са издялвали блокове от меката вулканична скала, наречена туф, създавайки по този начин лабиринти в скалата. По начина на обработка на камъка може да се определи горе-долу в кой век са издявани камерите, проходите и различни части от града. Имайте в предвид факта, че всички други групи, живеещи в Кападокия, включително персите, гърците, македонци и сирийци, са мигрирали в този район много по-късно от предполагаемия срок на строителството на подземния град. Днес по никакъв начин не може да се изключи възможността през следващите по-късни столетия градът съществено да е бил разширяван и променян. Това е факт.
За това свидетелстват системата от тунели и преходи, както и запазените параклиси и църкви. Имайте в предвид, че в доста по-късни времена кападокийците са били основно християнско малцинство и затова те често са се сблъсквали с религиозни преследвания. От този период в подземния град са реорганизирани или допълнително създадени християнска църква и множество параклиси, украсени с фрески и библейски сюжети. Исторически свидетелства. Едно от най-ранните писмени споменавания за подземните градове в Кападокия, открити до днес, е написано от гръцкия писател, историк и военачалник Ксенофонт, датирано от около 370 година преди новата ера. В своята основна работа Анабасис Ксенофонт пише: тук къщите са подземни, с отвори като на кладенец, но просторни отдолу. Докато входовете са направени за товарни животни, хората слизат по стълби. В домовете под земята има кози, овце, едър рогат добитък, пилета и техните малки, и всички животни са отглеждани и хранени там, в домовете под земята. Съществуват и доказателства, че в по-късен период жителите по тези места са използвали подземния град като надежно убежище. Например, по време на византийския период, когато там често избухват арабо-византийски войни, Деринкюю е широко използван от селджуците и арабите мюсюлмани, живеещи в тези земи. Споровете за възрастта на подземния град не стихват и до днес. Отделни находки, исторически сведения в документите помагат да се състави някаква известна логическа последователност. Например, мраморна статуя на Ореел, открита в един от закритите за посещение райони на града, се датира от римския период. Турците са пристигнали и се засели в региона по време на битката при Манцикерт през 1071 година. По време на тази битка при Манцикерт Византийската империя е победена, а император Роман IV Диоген, пленен от селджуците и скоро след това детрониран. Селджуците нанасят решително поражение на Византийската империя и си проправят път за заселване в Мала Азия. След битката при Манцикерт в края на 11 век, чак до момента земите в този район на Мала Азия остават под управлението на турците. През 1923 година християнските жители, населяващи основно района на днешна Кападокия, са изгонени от Турция, изпратени в Гърция и е извършен обмен на население между двете страни. И от този момент тунелите са потънали в забвение за около 40 години, чак до новото им неочаквано откриване на града през 1963 година. Странност и мистика. Може да изглежда странно, защо хората са построили Деринкую, цял един град дълбоко под земята. В крайна сметка всички ние хората обичаме да живеем на открито, да се наслаждаваме на синьото небе, на слънцето и на природата. Отговорът на този въпрос защо обаче може да е много прост. Този тип строителство е възникнало най-вероятно основно с отбранителни цели. Самосъхранението все пак е фундаментален човешки инстинкт. Но все пак дали целта на построяването на Деринкую е била действително такава, дали реално предназначението на този град не е било далеч по-мистично. Приятели, какво мислите вие по този въпрос? Очаквам с огромно нетърпение коментарите ви под подкаста в Spotify и под YouTube подкаста. Ако слушате този подкаст в YouTube, моля ви, абонирайте се сега за YouTube канала на Загадъчни истории и натиснете лайк, ако ви допада. Това помага много за развитието на канала и за подобряване на видимостта от алгоритмите в YouTube. Нека сега да се върнем на темата. Как реално е построен Деринкую? Някои подземни части на града са модифицирани от хората подземни пещери, естествени кухини и други подобни естествено възникнали природни обекти. Друга част от града са направени абсолютно изкуствено от хората. Създадени са от нулата, като е копано в относително мекия пясъчник или други лесно обработваеми видове скални породи. Но имайте в предвид, че на места има такива части от скалата, в които скалата е подобна на гранит по твърдост. И до днес си остава загадка как в тези супер здрави скали древните са могли да пробиват тунели, без да използват сложната, модерна земекопна техника, позната ни днес. Оказва се, че някои подземни градове са били надежно убежище и са строени едновременно с надземното строителство на надземния населен пункт, разположен отгоре върху подземния град. Затова свидетелстват откритите тайни врати на старинните къщи, които водят надолу към тунелите, отиващи на значителна дълбочина. Ползите от подобен тип архитектура и строителство са очевидни. Собственикът започва строителството на къщата отгоре, издялва от недрата на земята, от скалата под къщата туфови скални блокове, които в последствие се използват за изграждане на стените на къщата отгоре над земята. Паралелно с това, отдолу се образуват коридори и галерии и камери в скалата. Тези коридори, галерии и камери в скалата след това постепенно се разширяват, обединяват
и се създава едно пълноценно подземно убежище. Това убежище може да не е приспособено за дълготрайно обитаване, определено, но въпреки това е жизненно важно и помага да се устоява на всякакви външни опасности на повърхността. Подобни подземни градове всъщност могат да поберат наистина доста голямо количество граждани, взимащи със себе си прости вещи и домашните си животни, например. Други теории за строителството, друга теория за построяването на града е, че древните са строили проходите си, като са измивали тунелите в камъка с помощта на вода. Възможно е това сега да ни звучи малко абсурдно, но нека не забравяме, че водата е един от най-мощните инструменти на древността. Ефективността на тези техника обаче все още се изследва. През византийската епоха нищо в ежедневието на хората там не се променя. Нашествията на арабите, селджуците са били периодично ежедневие за местните. Единствен начин да си осигуриш пълна защита в подобни смутни времена е наистина да се скриеш под земята. Такива подземни периоди при местните жители може да продължат до половин, дори една година. Структура и устройство на Деринкою. Пътят към тайнствения подземен град в Кападокия започва с тесен проход. Първият етаж е разположен на около 5 метра под земята, под умело скрит вход, напомнящ на коридор. Жилищните помещения са разделени с арки, колони и стени, но за обитателите на този подземен град не е било възможно да имат напълно лично пространство. Границите между стаите и помещенията са достатъчно условно изразени и са лесно преодолими. Първият етаж се състои от хамбар, кухня, винарна и всекидневни. Възникна въпросът как туфовата скала, характерна за региона, е била толкова умело издълбана в този периоди, когато инженерството още не е било развито и как вентилацията е била изпълнена толкова умело отгоре надолу, чрез въздушни канали. Още по-изумително е, че подовете постепенно намаляват ъгъла си и преминават към втория етаж, където се намира основно жилищните стаи, хранилище за храни и кухни. Централната част на вентилацията, която осигурява циркулацията на въздуха в целия град, се намира на третия етаж. Тук е разположено мисионерско училище, което може да се разпознае по широкия таван с цилиндричен свод. На този етаж, който е бил традиционно място за събиране в подземния град, има също кръстообразна църква, конфесионни зони и гробища. На третия етаж на Деринкою започва 9 километров тунел, който, както се предполага, води до друг съседен подземен град, като например подземния град Каймакла, който не е много далеч. Височината на тавана на този тунел достига 2 метра и днес той ни напомня по един или друг начин на съвременното метро. На четвъртия етаж, надолу, се намира затвора, до който в миналото са стояли стражи с факли. Този етаж на подземията е максимално сложен, тъй като точно той се използва и като убежище при някои нападения на грабители отгоре. На този етаж има вентилационни канали, разклоняващи се в различни посоки, като клони на дърво, както и кладенци, цистерни и гробища. На петия етаж се стига, като се спуснете по стълбите от четвъртия етаж. Този етаж е своеобразен разпределителен център или един вид сърцето на града. Тук завършва тунелът, започващ от височината на третия етаж. Той завършва с стълбично-вентилационна шахта и веднага след вентилационната шахта започва още един тунел, който слиза до 6 и до 7 етаж. От тук започват тесни проходи, през които може свободно да се движи само по един човек. Когато стигнете до 7 етаж, ще попаднете в най-широката част на подземията на град Деринкою. На този етаж има голям тип конферентна зала, църква, кладенец и гробище. 8 етаж е последният етаж, който в момента е отворен за посещение. Тук ще видите малко помещение с вентилационни шахти. Но трябва да имате в предвид, че вълнуващото пътуване из подземията е само малка част от същността на този подземен град, от неговото очарование. Може да се окаже, че това е само половината от пътя. Подземният град Деринкою, чиято история датира от 3000 години преди новата ера, евентуално, впечатлява не само като временно убежище с жилища и отбранителни зони. Не, това е всъщност една проекция на едно цяло социално общество, в което е имало собствено производство и социални, пълна гама от социални взаимоотношения. Някои учени смятат, че, например, най-старата известна психиатрична болница в света е била точно в този подземен град. Тези много големи и тъмни подземия в миналото са били осветявани с специфични масени лампи с ленено масло, което се е налило в малки улии, разположени по периметъра и са запалвани. Вентилация. За да осигурят прихода на въздух на жителите на подземния град е изградена изключително сложна система от вентилационни шахти и канали. В скалите са издявани множество ходове,
52 вентилационни шахти и десетки хиляди малки отвори, които се използват за осигуряване на циркулация и приток на свеж и чист въздух в недрата на подземното поселение. Благодарение на добре измислената система за обмен на въздух, дори на дълбочина от 50-60 метра в града се диша сравнително лесно, няма нито влага, нито плесен и се поддържа постоянна температура в рамките на 13-15 градуса по Целзий. В града на различните етажи има кладенци с изворна вода, които кладенци, както и множество цистерни за събиране на дъждовна вода. Не е било ясно за колко дълго, например, хиляди хора може да се наложи заедно с домашните им животни да прекарат скрити дълбоко там под земята. Навсякъде между етажите има вентилационни отвори с диаметър около 5-10 см, изрязани в пода и в таваните на стаите. На най-долния етаж се намира централната градска вентилация. Най-голямата част от Деринкуйо е климатизирана с помощта на 4 основни вентилационни шахти и не по-малко от 15 000 вентилационни канали и отвори, които осигуряват притък циркулация на свеж въздух във всяка една стая на подземния град. Система за комуникация. Вентилационните отвори също така са използвани като ефективен начин за комуникация на жителите. Жителите на подземния град са общували без да се налага да изминават през дългите тунели, каквото и да било разстояние, като по този начин те са били във връзка един с друг и са можели да действат бързо и синхронизирано в извънредни ситуации. Хиляди малки вентилационни шахти, обединени с 4 основни колони, лесно разпространяват звука. Жителите на Деринкуйо веднага можели да разберат откъде идва този звук и как да стигнат до неговия източник. Водоснабдяване. Вентилационната шахта с дължина 55 метра също се използвана и като кладенец. Имате в предвид, че в града има доста кладенци, които не стигат до повърхността. Това позволява на жителите на града да се предпазят от враговете, които биха могли евентуално да отровят водата на кладенеца, ако кладенеца е достъпен от повърхността. Загадки и тайни. Подземният град Деринкуйо е пълен с неразрешени загадки. Например, остава загадка как е устроена системата от вентилация, доставаща кислород на надолните етажи, как тунелите са свързани един с друг, как калната порода е издялана без машини, дори на места да е относително мека. Този подземен град, който може да побере при нужда над 50 000 души, е с почти съвършена структура, всеки детайл от която е математически изчислен и планиран. Особености на плана на подземния град Деринкуйо. Планът на подземния град е многоетажен, своеобразен жилищен комплекс, който се простира в дълбините на земята. Структурата на Деринкуйо е много сложна и изисква от неговите създатели не само сериозни физически усилия и умения, но и специални знания. Тези знания се доказват от супер гъсто разклонената гъста мрежа от проходи и тунели, вентилационни отвори, както и стъпаловидни ями, наклонени коридори и просто дълбоки люкове, където се поставяли подвижни стълби. Стълби, които при опасност, след като всички жители се скрили под земята, се премахвали, отрязвайки достъп отвън до жилищните помещения и другите пространства, разположени под земята. На много ключови места в града има идеално балансирани и лесно подвижни камъни, които тежат по 500 кг всеки. Големите, но лесно подвижни камъни, приличащи на огромни воденични камъни, са се използвали за блокиране на коридорите при нападения. Има множество помещения, разположени от двете страни на тунелите, жилищни стаи, трапезари, църкви, мазета, винарни, складови помещения, работилници, конюшни, загони за добитък и така нататък. Имало е дори училище с учебни класни стаи, обществени зони, където хората се събирали за общуване, молитва, работа и така нататък. За починалите е предвиден отделен район на някои от етажите, където са поставили телата на покойниците, за да ги погребат по-късно на повърхността. Тайни и загадки. Подземният град Деринкуйо интересува учените от цял свят. Швейцарски изследовател и писател Ерих фон Деникен, известен с книгата си "Колесницата на боговете", посетил този регион през 1982 година и изследвал градските подземия дълго време. Деникен провежда изследвания в подземните градове Каймакала и Деринкуйо и предлага теория, че подземният град първоначално е бил построен за защита от атаки от въздуха от инвазии на извънземни. Колко точни и приемливи днес са предложените от Деникен теории за подземния град Деринкуйо е трудно да се каже, но безспорен факт е, че в района под днешна Кападокия има още много неизвестни подземни пътища, неизвестни градове, множество скрити светове определено. Малко вероятно е тези подземни градове да са били предназначени за постоянно или дори за дългосрочно пребиваване, но очевидно са били построени така, че да издържат на нападения и да могат да предложат относително дълъг и безопасен престой за много хора и животни при нужда. В провинция Невшехир, днешна Турция, има още няколко други подземни града, включително и известния град Каймакла. Общо в района между
Кайсери и Невшехир са открити над 200 подземни града, всеки от които има поне 2 нива. Около 40 града са съставени от 3 и повече нива под земята. Деренкую – център на туризма в днешна Кападокия. 6 години след съвременното откриване на подземния град Деренкую, той за първи път е отворен за публиката. Въпреки че днес само 10% от целия град е достъпен за посетители, определено си струва той да бъде посетен. Горните нива на града са много просторни, относително светли, тъй като слънчевите лъчи проникват през камъка, през издялани специални отвори. Единственото предупреждение, което трябва да имате в предвид, когато се отправяте на това вълнуващо подземно пътешествие, е, че трябва да сте подготвени, че долните нива на града имат по-тесни и по-ниски тунели, поради което на хора, страдащи от клаустрофобия или проблеми с опорно-двигателния апарат, или пък с излишно тегло, не се препоръчва да се спускат до най-дълбоките нива. В предвид, че колкото по-дълбок е етажът, толкова по-ниски и по-тесни стават тунелите и помещенията в него. Пълзенето на колене в коридорите, разбира се, до днес не е необходимо, но на някои места ще трябва да се движите с свети колене и наведена глава. От друга страна, няма никаква опасност да се загубите в лабиринтите, тъй като всички коридори, камери и неизследвани места са надежно блокирани с решетки, така че дори деца да не могат да се сгубят в дълбините на този загадъчен град под земята. Приятели, какво мислите вие за подземния град Деренкую? Подземен град, разположен на дълбочина, колкото е височината на 2, 14, 16 етажни блока, един върху друг. Вау! Приятели, какво мислите за фригите? Дали те са строителите на този загадъчен комплекс? Дали пък теорията на швейцарският следовател и писател Ерих фон Деникен за извъземната връзка не е чак толкова лишена от логика? Вашия глас и позиция са супер важни за развитието на този подкаст и за разследванията в загадъчни истории. Ако слушате този подкаст в Spotify и YouTube, моля да се абонирате за канала Загадъчни истории и натиснете бутона лайк. Благодаря ви много. Заповядайте в сайта на подкаст Загадъчни истории на адрес trakion.net, а тук в сайта има публикувани пълния текст на това проучване и десетки реални снимки от Деренкую днес. Точно как се пише домейна може да видите в дясно долу на снимката на този подкаст епизод. Какво точно е било предназначението на града през всичките тези хиляди години от създаването му до днес, определено е доста неясно. Определено този въпрос си остава ненапълно изяснен до днес. Приятели, благодаря ви за времето, което делихте днес с този епизод на подкаст поредицата Загадъчни истории. Аз съм Лупо и ви желая късмет. И карай да е весело!